Здравейте, приятели на Top Estate, аз съм Павлин Пенев и днес съм в село Крушто, за да ви покажа този прекрасен имот. Къщата е тухлена на един етаж, като също има пристройка до нея. Сега първо ще започна от жилищната пристройка. Ето това е тя. Подготвена е да бъде всекидневна с трапезария и кухня в един обем. Ето ще завъртя да видите. Подменена е инсталацията, както и ВИК инсталацията. Ето тук може да видите къде са изводите за мръсната вода и за чистата. Има поставена вътрешна топлоизолация, гипс-картон с вата отвътре, ако може да видите. А от тук има достъп към постройка, която е разположена зад тази част на къщата, като до нея ще стигна малко по-късно. Сега ще продължа към основната къща. Това е тя. Отново всичко е направено с гипс-картон. Може да видите тук, че е тухло. Състои се от две стаи и помещение, подготвено да бъде баня и тоалетна. Това е първата стая. Много светла. Нуждае се само от шпакловка и мебелиране. Ето може да видите тук новите кабели. Сега отивам към другата спалня, която е малко по-малка. Хубавото тук е, че е подменена абсолютно навсякъде дограмата с нова ПВЦ. Това тук е помещението за баня с тоалетна. Ето там са изводите за водата. И сега продължавам към останалите помещения. Тук има още една постройка, която е може би за работилница. А от тук има достъп към мазето. Мазето, което е разпределено между две помещения. Но тук е тъмно и може би няма да видите много добре. Каменно мазе с достатъчно добри размери, като от него е направен извод към постройката, която е зад всекидневната, както обясних. Сега ще отида да ви покажа и нея. Дворното място е с площ от 1500 квадратни метра. Равно, изчистено е. Вече който желая може да се засади нещо. Тук има една голяма плевня, като покрива може да видите е в доста добро състояние, пренаредени и са подмазани капаците. Като също така покривът на къщата също е в добро състояние. Ето сега ще отида към дворното място. Това по-скоро е земеделската му част. Ето може да видите колко е голям. Тук има постройка, тип гараж. А от тук също има и голяма портална врата, която позволява паркирането на автомобил. Сега ще отида в тая постройка, за която говорихме по-рано, която е зад всекидневната. Ето я. Състои се от едно помещение и помещение, което е било баня. Това е вратата, която ни води към всекидневната. Това е имотът, който исках да ви покажа. Ако желаете да дойдете на оглед, за да го видите, трябва да се обадите на телефона, посочен по-долу в описанието, като там ще видите и цената на имота. Ако искате да виждате още такива видеа,
Трябва да ни последвате в социалните мрежи на Top Estate, в Facebook, Instagram, TikTok и YouTube. Това е от мен. Пожелавам ви един прекрасен ден.